sto bene. No, che tanto ne abbiamo visto. Ben turenea. No, vai da. No, questo buon mazzino non trebuie a sfidare. Non ci di. No? Ci ho avuto idee. Tu che mandarino ti sei visto che è tic per guliamo. Ci ho avuto una prova che mi sono vero oggi se stani. Oh, не иска как ти маха апарата и с едно такси се возих. Голям майтап, той ти не е тесно. И разправя, тук се чупи пара, кой се чупи, дойде на майстор. И като слезах от таксито, един човек, тъй като се пригърбах. Дай ми 54 стотинки за едно лекарство. Не зрик паната ще изсезах. И аз като бръх на Джован, пада билет си, той тича ги събира. Чакай, човек. Викам, може... Ще си дам билет и утре вън взем после кое. Но веди се ако питиш. Трябва да влезе извън ката. Е, ай, моля се, не мога да го въобще. Не се гледайте. После няма. Днеска е Йордан. Ох, ще ми щупиш крака. Къде ти кръка? Ще ми гледаш това пречката на стола. Браво, бе. Просто капи на очи. А няма не си Иванов три, а ох не иска да бъдам по три Иванов ден, това не си. Грешно ме, че сега трябва да плащам, ще ни спрат всичко. И сега си родно че умра. Много ти ще ми се облепи лепекът. Път? Кажи път. Път. Completely changed, excuse me?